И здравейте хора, вие отново сте с Вики Ентертеймент. Аз съм Вики, а това е брат ми Алекс. Здрасти. Днес ще правим чалендж направи фигурката от Brawl Stars от пластелин. Това е моят пластелин, а това е моя. Приготвили сме си клечки за зъби и уреди. Също така и Brawl Stars карти, за да теглим. За мен гласувайте с палец нагоре, а за Алекс с палец надолу. Ние сме си направили някои фигурки, брат ми много повече. Това е моята Пайпър. А това е на брат ми. Това е моят Во. Лъкът не можеше да се състои, трябваше да е с клечки. Това е на брат ми Пам. Ето и Хила. Това е Мортисът на брат ми. Това е неговия Феникс Кроу. Това е неговата Самър Джеси. Само да взема и патенцето, шинката. Спайкът на брат ми. И неговия Франк. Нека сега малко да разбъркаме картите. После някой ще цепи. Алекс, цепи. Чакай. Към. Долу. Сега да си изберем някоя карта. Ето, избирам се тая. Ще правим панданита. Никога не съм правила панданита. Ще видим как ще стане така пред нас да стоим. Те карти вече няма да ни трябват. Така. Сега да отворим пластелините. Така. Нека да започваме. Ще ни трябва доста черно, макар. След дълго време, след 1 час, сме готови. Ето е моята нита. Малко са и късички едната ръка. Не къса. Къде е? Това е моята нита. Аз слагам да я гледате. И нейната панда. Не можах да я направя много дебела, както е на картинката, но както и да. Алекс, покажи твоята. Ето е моята панданита. Панда. Ето.
А това е моята панда. За мен гласувайте с палец нагоре, а за Алекс с палец надолу. Не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. И напишете долу в коментарите дали искате да правим още такива видеа. Ето. Това ще го направим зад кадър.